подготвя една специална, изтънчена селекция от 4 стишия. Или ако трябва да сме по-конкретни, рупаи, дело на изключителния астроном, забележителен математик, значим философ и велик поет, персиецът Гияс Абдин Абу Ал-Фатах Ибн Ибрахим Ибн Хайям Нишапури, по-известен на някой от вас като Омар Хайям! Казвам се Васил Василев Дуев Тайк. Играя си на много места. В момента съм част от трупата на театър Българска армия, иначе си като актьор, иначе си играя и си дълго време бях на свободна практика и като актьор, и като режисьор. 2-3 години бях щатен режисьор на Габровския театър. И така, и действам в почти всички сектори така на театралната дейност. Спектакъла Хикс, вдъхновен от творчеството на Омар Хайям, с включени текстове от режисьора Боян Крачолов и малко и от моя милост. Ситуацията моноспектакъл е нещо така малко по-различно. При него е важно да се намери причината, защо този човек, този герой започва да ни говори на нас и да не спира да ни говори в продължение на час, 2 или там колкото е дълъг моноспектакъла. И в случая нашия ход е, че той има една поетична вечер да говори за Омар Хайям, да говори неговите стихове, но нарушава този спектакъл и прави нещо по-различно се случва с спектакъла му по Хайям. И да, и то си изисква такова съучастие с ефект на отчуждение, с съзнание, че си под поглед, че си в творба от естетиката на Бертолт Брехт. Така е направен спектакъла, че до стиховете на Хайям достигаме до тях, а не започваме директно с тях. Някакси се опитваме да направим ситуация, която да могат тия стихове да прозвучат на чисто и да бъдат чути в нашия контекст и някакси да стоят срещу настоящия ни контекст, в който си живеем, защото спектакъл много говори за проблемите на днешния ден, проблемите на изкуството в България. Основата е един човек, който така ще представи своя спектакъл по Омар Хайям, но преди това е в постоянна интродукция към спектакъла. Тоест спектакъла трябва да започне, обаче той завива в някакви теми, които го вълнуват, някакви наболели въпроси, които го разяждат него и смята, че разяждат и обществото, което го гледа. А и да не го разяжда това общество, той иска да ги занимава с това и да агитира за тия проблеми и евентуални разрешения да предложи. И до момента, в който в крайна сметка той се изчиства от всички тия бесове и започва начисто да влезе в този стих на Хайям, където голямата работа е, че те са отделни 4 стишия, които са сами по себе си и сами по себе си са свят, дори вселена, но са така събрани в нещо, което прилича на една дълга поема. Но те са си сами по себе си, тази книга Рубаят, те са 200 такива 4 стишия, абсолютно самосиндикални. Много е хубаво, че има такъв фестивал, в който да се показват произведения, които са по някакъв начин алтернативна сцена, да може да се среща пазарджишката публика и с такъв тип творби, малко по-рискови, малко по-изповедални, в нещо некласически смисъл театър, което е хубаво, което мисля, че развива публика
и развива и артистите също така през срещата си с тази публика, защото ние с повечето такива представления си ги играем в една среда, която си е наша, си е уютна и някакси тя си е в нашия си град, в нашия си контекст. А така е хубаво да видим това нещо, да го проверим през пазарджишката публика. Мисля, че това би било полезно и ние сме много ни интересно как ще се случи представлението тази вечер.